е... не знам кой е август. Так му подминахме календара, но не знам кой е август. Да. Един човек ни видя и вика: "О, вие сте облечени в тон." Което е съвсем случайно, въобще не е предвидено да е така. Тео, какво искаш да се смееш? Днеска сме в жълто, може би защото сме супер развълнувани, че всички ви харесва влог номер 1. Нищо, че това е влог номер... не знам си кой си. Какво е това, Тео? Какво е това? Камъче? Дай ми го. Дай да го видя. Дай да го видя. Скъпа ръчичката ми само за да докато се качиш и след това ме пускаш. Отиваме да проверим почтата. Отиваме да проверим почтата. Днес не сме проверявали. А ние проверяваме всеки ден, защото всеки ден идват интересни неща. Това е друг път. Отзад ни се вижда басейна, на който празнувахме на рождения ден на Тео. Това са нашите пощенски кутии. Първият ден, след като ви показах, че имаме лепенка, наставихме фото тук. На следващия ден вече я нямаше. Те още не ли ключовете? Само да проверим почтата. Уелс Фарго. Щото има такова жълто етикетче, означава, че е препратен от стария адрес. В почтата... Свършихме с това работа. Ето ти ключовете. Тео, кажи, ти получаваш ли почта? Кажи, Тео, какво ти пращат на тебе по почтата? На Тео му пращат само паспорт, акт за раждане, такива неща. Най-важните. Нали, американски гражданин в момента само. Друго какво получаваш, Тео? Не, пусни! Хората, които живеят на първия етаж от 3-етажна сграда, как са си украсили тераската с цветенца, барбекю, нали, няма нищо. Тео се чуди защо спряхме. Какво правим? Няма ли да тръгваме вече?